И така, това ден продължава заедно с Валя Войкова и доцент Александър Христов. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравей. Здравейте. Отново. Отново. Отново, защото от много време си говорим и това си казахме с теб в гримьорното преди малко, че вече сме уморени да си говорим. Абсолютно. Докъде стигнахме? Какво виждаме в момента? Направо да започваме. Си говорим още поне няколко месеца в този режим. Всъщност вече трета година говорим в такъв режим на предизборна ситуация. И те и политиците говорят като да все едно изборите са утре. Независимо от това, дали това е от Народното събрание или някой протест. Така че сме в една такава перманентна политическа дупка, от която то излизаме, то падаме отново. Какво виждаме към днешна дата? Може да направим следните... Извинявайте, понеже нищо, да. Да, разбирам те. Може да направим какво следните... Какво ли не видяхме, какво може ли не видяхме, но към днешна дата какво виждаме? Първо отиваме на избори. Това, между другото, миналата седмица не си не го говорихме по този начин. Второ, кампанията предизборната започва да тече със страшна сила. Третото нещо, което виждаме, е, че някои от политиците не им издържат никак нервите и имат спешна нужда от някаква специализирана помощ. И четвъртото нещо, което обаче то може би е първо по важност, всяка една от политическите сили в момента би трябвало да се обърне към избирателите и да им каже: извинявайте, мили хора, за това, което ви причиняваме, всеки един с техните си аргументи. Защото те са различни. Извинението е в различни посоки на всеки един от субектите. Добре, доцент Христов, като експерт в комуникациите, смятате ли, че е необходим наистина такъв разговор между формациите и избирателите? Говорихме си през изминалите часове от предаването и с анализатори, и с политически лица. Последно с Мирослав Иванов от Продължаваме промяната Демократична България зачекнах този въпрос. За това дали се опасяват, че ще трябва да обяснят, ама много ясно и точно на избирателя, по отношение за тяхното поведение, мафията, наричайки некоалиционните си партньори, на следващия ден желанието отново да седнат с същата тази мафия, цитирам тях, на масата на преговорите. Изобщо, комуникацията между политическите формации и избирателите. Изключително трудна задача. Между другото, това важи не само за ППДБ, това важи и за ГЕРБ. И между другото, Бойко Борисов вече... Да, давам пример с тях, но имам предвид, че за абсолютно всички дали е необходим този разговор. Необходим е и всъщност предвиждам, че съществена част от предизборната кампания, поне на тези две коалиции, ще бъде насочена точно към това. Към това да обяснят на собствените си избиратели какво се обърка и защо се налага един ден да говорим с партньорите си като партньори, друг ден да говорим с партньорите си като врагове. Истината е, че тук има една много благоприятна ситуация и тя е свързана с това, че някак си хората свикнаха. Като италианска фамилия, да се карат, ама те са заедно. Подозирам, че те ще продължават да бъдат възприемани като заедно, точно заради очакванията на всички, че изборите няма да произведат нещо, кой знае колко по-различно. Съответно, те пак ще седнат на масата, само че от различни позиции. Като не семейство, което един си е тръгнал, взел си е куфарите, минало е известно време, една-две седмици, всеки от тях осъзнал кой на кого повече липсва и се сдобряват и казват: окей, аз не бях прав. Така че някакъв такъв процес ще видим, но някой от тях двамата, някой от тези две коалиции ще влезе в новите преговори след изборите, а избори знаем, че ще има. Предполагаме, всички сме наясно, че ще има. С по-добра позиция за преговори. Кой ще е с по-добрата позиция или кой е с по-добрата позиция към днешна дата, може би е по-коректният въпрос, защото иначе ще влезем пак в сферата на гаданията. Въпреки поведението на ППДБ, които и към днешна дата, с оглед и на сутрешното интервю на Кирил Петков, въпреки цялостното им поведение, защото те през цялото време се държат все едно са победители и са първа политическа сила, ако ме питаш кой е в по-добрата позиция към този момент, аз определено смятам, че е ГЕРБ-СДС. Но по-интересното е нещото, което много ме плаши, чисто комуникационно, каква кампания ни предстои. Какви ще са посланията на едните и на другите към своите избиратели? Какво ще е точно обяснението, какъв ще е разказа за всички тези фликфлаци, на които станахме свидетели? И ако говорим за това, че борбата
ще не толкова за твърдите ядра и обяснението към тях, а посланията, които са към колебаещите се, които така по моя преценка стават все повече, е там ще ключа за някакъв резултат. Още повече, че лятото не знам каква ще е избирателната активност. Доцент Христов, кой е за вас по-силния в момента към днешна дата, като позиция, която е взел категорично, политически субект? Категорично има вероятност, съществена вероятност, с по-силни позиции да излезе ГЕРБ СДС. Всички проучвания, социологически проучвания показват, че ерозията при тях от и заради сглобката е по-малка, отколкото оттеглянето на избиратели от ППДБ. И това прави едно такова решение за разваляне на тази сглобка, въпреки изключително наситената с емоции, с взаимни обвинения, с хвърлени нерви, информационна среда. Това прави, може би, едно такова решение прагматично. Най-вероятно ГЕРБ СДС си мислят, че те ще излязат с по-добра гледна тази точка. Тази сметка е направена чисто политически. Аз вярвам дълбоко Той вчера стана ясно. Да, емоции много, но ако хванем чисто рационалния елемент, може би тук е ключът от това решение. Ще стане ли ясно според вас за какво точно не са се разбрали? За всеки изминал ден нещата се умотват, съжалявам за израза, още повече. Мътна и кървава е. Всеки има своя версия и за преговорния процес, и за това. И всъщност важно ли е да го научим това? Би е важно. На мен ми се струва, че е важно обществото да разбере всъщност какво се обърка. Но пак ако се върна на днешното интервю, Кирил Петков не отрече няколко неща. Не отрече, че е имало списък с зачеркнати имена. Не отрече, не го потвърди, но и не отрече. Не отрече, че е имало в последния момент преговори за смяна на министра на МВР. Не го отрече. Не отрече за кандидатурата на Румяна Бъчварова. Не отрече за телефон. Така че хубаво е да чуем някаква уеднаквена версия. Не знам дали това ще се случи в рамките на кампанията. Но сложно е. Според мен е важно обществото да разбере какво точно се обърка. Какво точно. Доцент Христов, допълнете и само тук още един штрик да добавя като продължение на думите на Валя по отношение на преговорите. Ако тези преговори, чисто комуникационно пак във вашата експертиза, бяха по-публични или дори да не са изцяло пред камерите, то да се излиза всеки ден след всяка среща, след всеки разговор с нещото, в което са се убедили и консолидирали, щеше ли да бъде по-ясна картината? За първи път, може би, в живота си, надявам се за последен път ще кажа, че това е комуникация, която пречи на взимането на решения. Може би тази комуникация се използваше, за да може другата страна да бъде поставена до стената или в по-неизгодна позиция. За съжаление, и двете страни го правиха, и то достатъчно активно, непрекъснато, и създаваха впечатление, че ядосат се, скарат се, легнат, наспът се, събудят се и започнат разговора от начало. Което естествено, че носи някакви тактически ползи за едната или за другата страна, в зависимост от това коя позиция е избрана, но в дългосрочен план това има много ерозиращ характер за цялото общество. И защото си говорим и за избори, и евентуално за избирателната активност. Така че в ситуация, в която комуникацията предхожда взимането на решения, видяхме до какво може да доведе. И друго си мислех. Много се радвам, че отговорихте така. Да, и друго си мислех да добавим и този сега дали е доклад или е някакъв документ, даващ оценка на министрите, трябваше да е в два броя, в две разновидности. От ГЕРБ СДС и от ППДБ. Не видяхме такъв документ. Аз очаквах като журналист това нещо да бъде оповестено, аргументирано публично и хората да знаят защо се сменя един министр с друг. Преговорите ако го имаше това, може би нямаше да стигнам до тези разправи с зачерпвания. Може би щеше чисто комуникационно нещата да изглеждат по-добре, но мен ми се иска да обърнем внимание вчера на едни такива ключови изказвания. След изборите, вероятно тези хора ще трябва отново да си говорят, за да се случи нещо. Въобще, някак си държавата да върви напред. Отиваме на избори с провалени преговори, но ключовото беше, че ще
с тези избори ще се претегли електоралната тежест на всяка една от партиите. Това го каза и Борисов, мисля, че и Пейски го каза. И тогава, може би това пък не е чак толкова лошо. Въпросът е дали коалицията ППДБ ще разбере и ще промени поведението си на това, че всичко им се полага и че те се държат като първа политическа сила, каквато не са към днешна дата. Ако след изборите са първа политическа сила, тогава мачът е друг и преговорният процес ще бъде поставен на друга основа. Но ако не са, може би те трябва да си направят изводите за това, че трябва да се съобразиш с електората на и хората, които стоят за всяка една от съответните партии, коалиции или политически субекти. И да го уважаваш този електорат. Интересен въпрос. Държат се като първа политическа сила. А факт с една, може би, много важна оговорка. Ситуацията и политическото напрежение е такова, т.е. нож да го режеш, че всяка една от политическите сили се държи като първа. И абстрахирайки се от тези, които имат най-висока обществена подкрепа, виждаме БСП. Те са в зимен сън години наред. И те се държат като Възраждане, и те се държат като първа. От позицията на силата, на шумното говорене, някак си създавам впечатление, че всяка една от политическите сили към този момент изкарва напред всичко най-съществено, което е. Но фактологията е една. Фактологията е една. Една е първата политическа сила, другите са втори, трети, четвърти, пети и така нататък. Има много ясна и хубаво, че говорим това. Има математика за това. Има разпределение на гласове, има подкрепа за една или за друга. Така че, да. Но това е, според мен, особеност на средата в момента, на политическата ни среда. Ние сме в тази среда от 3 години. Обсъждахме преди да влезем в студиото, имахме възможността да си говорим с вас малко. Тези прогнози, които се чуват от един или друг политически наблюдател, социолог, че е напълно възможно, даже давам конкретен пример с професор Александър Христов, ще ви го цитирам, аз съм си отворила тук неговите думи в едно интервю. Появата на една или няколко нови партии ще разместят политическите пластове. В студиото ни миналата седмица тезата му беше същата. Като допълних въпроса, да погледнем реално, има ли достатъчно време тези 2 месеца на практика да избои, да израсне, да се появи нещо толкова ново и толкова пълно с заряд, за да обере и негативен вот, да обере разочаровани избиратели от други формации. Какво мислите вие? Възможно ли е това? Разбира се, първото, което се коментира, е президентската формация, но не само. По принцип, разочарованието изобщо от политиците и политическата класа е доста сериозно, така че появата на някаква изцяло нова формация вероятно ще размести политическите пластове. Дори в този кратък период, дори който в този, защото ние сме били свидетели исторически, че за 2 месеца стават нещата. Но ако говорим конкретно за президентски проект, това би могло да се случи само ако президента слезе на терен. Има ли той интерес от това нещо в този момент е съвсем друга тема. И е личен избор, който и е личен да избор, направим. Който е много тежък, и още повече, за да предприеме такъв ход. Чисто юридически означава... също не знам каква не е. Не знам, юридически. И колко време е изисква, но и това го има. Не е наша работа, но ако разсъждаваме върху хипотезата, той, слизайки на политическия терен, за да стане. Примерно, то всеки слиза, всеки отива на избори, за да бъде първа политическа сила, нали? Както преди малко говорихме. За да стане първа политическа сила, той няма да има мнозинство. Това е пределно ясно на всички. Дали ще стане първа политическа сила също е огромен риск, но да кажем, че има някакъв потенциал за разместване на пластовете и какво ще прави след това. Отново стигаме до хипотезата, че така или иначе, ако ще 100 пъти да отидем на избори, няма вариант да се управлява без коалиция. Няма вариант в нито... Няма друг вариант. И с кой ще се коалира президент? Да поразсъждаваме. Ако изобщо, нали, такова нещо се случи. С кой? С ПП? С ДПС? С ГЕРБ-СДС? С БСП? С Възраждане? С кой? Риска е доста голям. Доцент Христов? Една възможност. Тя е категорично към настоящия момент в сферата на фантасмагориите. Да, абсолютно. Да се появи някой свръхинфлуенсър. Някой вън от политиката. Почвам да ги разглеждам днес. Да, който да бъде... Той, да има такъв... Да бъде знаменито сама по себе си.
и да обедини, разбира се, с подобаващо добри професионални партийни строители, да обедини за тези два месеца вотът, който е отпаднал от ППДБ, евентуално отпаднал от ГЕРБ, много отдавна отпаднал от БСП и различни такива националистически елементи. Това, което би покрил евентуално президента, само че не президента, а някакъв условно наречен свръхинфлуенсър, който носи заряд до този момент и той може бързо да мобилизира хора около себе си и, разбира се, и някаква група от партийни строители, най-грубо казано. Към момента това е в сферата на фантасмагориите, но иначе вън от всяко съмнение, че има място, където един такъв политически проект да застане и да се установи. Свръхинфлуенсър ми става любим термин. Да. Свръхинфлуенсър, да. Няма да задълбавам, имаме ли такива на лице, защото ще влезем в още по-дълбоки дебри. Финалните ви думи какви са, в каква посока са? Днес, между другото, заявката на ППДБ е, че веднага ще върнат празен, не изпълнен мандат, да, за да не губят време. Да, това да ще да го питам. Допускате ли някакъв обрат? Не бих се ангажирала дали допускам или не, но с оглед на събитията от последните два месеца не се променят всеки ден нещата, а се променят всеки час, така че да видим. А пък ако трябва финални думи, нека кампанията да е нормална. Добре, и аз бих помолила и призовала за това. Много трябва да стискаме кампанията да е нормална, защото имаме нужда от нормалност в обществото. Ще се опитам да завърша позитивно. И адекватни журналисти, които да отразяват също така. Ми те журналистите вече са толкова изтощени, че аз също смятам, че те са толкова изтощени и сега им предстои кампания, просто не искам да го мисля това. Освен с политиците, журналистите са ни прекрасни, наистина. Но ще се опитам да завърша изключително позитивно, въпреки абсурдната среда, в която едно такова позитивно твърдение може да застане. И то е, че независимо дали сега или след юни, геополитически и национално една сглобка или коалиция между ППДБ и ГЕРБ-СДС е най-доброто, което можем да имаме в момента, предвид разпределението на силите, предвид гласуващите и предвид геополитическата обстановка. Слагам и едно изречение от моя страна, пак от интервюто днес на Кирил Петков, който отговори последния начин на въпроса, биха ли се коалирали с ГЕРБ и ДПС. Кирил Петков каза, ще се коалираме с всеки, който е готов да се подпише на конкретно споразумение, така че ще видим какво ще се случи след едни евентуални, вече все по-реалистични, предсрочни парламентарни избори. Благодаря ви много за този разговор. Ще ви очаквам отново. Няма как. Продължаваме да следим процесите и ще разчитаме и на вас. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред. Останете с нас до 12.